Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте в шоуто на сценаристите, където ще разберете какви е Чедала раждала нашата китна родина и най-вече Ражда и продължава да ражда. И продължава да ражда. Цитирай го правилно сега. Добре. Тръгваш. Какви е? Какво беше? Чеда раждала, ражда и продължава да ражда. Нашата китна родина и най-вече Нашата град майка Перник. България. Абе няма значение, аз направих перефраза. При нас е Благо Борисов. Здрасти, Благо. Здравейте. Чекай се, защо те представи като какви чеда е раждала, ражда и продължава да ражда? Защото е човека от представител на Перник, а ние знаем за Перник много неща от различни ъгли, а сега той ще представи музикалната част на град Перник. Верно ли бият там? Така. Да. Благодаря за поканата, много се радвам, че съм гост. Чакай малко, кажи, вярно ли бият в Перник? Ами бият си да ти кажа. Направо пращат в поликлиниката. София обратно ги пращат. Да. Пирогов. Със здравната каса. Добре, ти си як момче, як раждаш се явно и тренираш. Защо се насочи към музикалната кариера? Не те ли влечеше някъде другаде? Ами, честно казано, винаги ме влечело музиката, така още от малък. То може би много клиширано и банално звучи, така всеки го казва, но като е винаги, истина, как да го кажеш? Така е. Винаги ме насочвало натам. Аз съм учил и като малък солфеж и пиано доста години, така че музиката винаги е била част от живота ми. И така съвсем натурално и по естествен път нещата се случваха, чисто музикално. Имал ли си преди това някой в рода, който да те е запалил за тази музика? Дядо ми свиреше на акордеон, баба ми пееше в хор. Така значи е ясно. Музикални са и те. Ти си генно модифициран. Баща ми свиреше на пиано. Така че малко или много сме музикално семейство. Защо си тръгнал да учиш тогава туризъм? Аз завърших 3 висши образования, между другото. Завърших туризъм, след това завърших икономика на културата и последно за учител завърших в Софийския университет. Начална и преучилищна педагогика, така че аз съм така от малкото изпълнители, които са с 3 висши образования. За какво са тия дипломи? Не е ли по-лесно, ако Господ те е дал нещо, някакъв талант, някакъв глас, за какво са дипломи? Абсолютно е така. Ами просто ми се учил съм. Няма нищо лошо човек да има нещо. Не, аз не го казвам със ухо. Казвам го, че защото много хора лежат точно на тази кълка. Аз съм талантлив, Господ ми е дал нещо, дай да го развивам. Човек винаги трябва да има и план Б за бекъп вариант. Особено в България за изпълнител винаги трябва да имаш план Б. Да, така е. Но това е нещо, което си го движа постоянно и постоянно пускаме нови неща, така че... Да, ето, виж, като си учил, особено икономика, нали така, и икономика си учил, разбираш, че е много трудно да се издържа един изпълнител. Ти си минал и през компания, сега си самопродуцираш се. Да. Много е сложно да се оправиш в тази ситуация. Ами трудно, особено в България. То на един човек от населението се падат по 5-6 поп-фолк изпълнител. Да. Нещо такова се получава. Така че, в крайна сметка, ако обичаш нещо и го правиш с любов и така те кара отвътре, сега трудно е да се изхранва човек от музика. Но... Свързваш ли ги тия неща? Защото ти си завършил икономика на културата. Културата и социалната дейност. Да, и за двете няма пари в България. Да. И двете икономиката не е нулева там. Така е. Туризма от друга страна. И ти по някакъв начин можеш ли да го вържиш с музиката? Давам ти прост пример. Наистина ти давам прост пример. Сега в момента едни от най-вървежните заведения по нашото Черноморие, трябва да не им казвам имена, някъде около Созопол, какво правят? Наливат луди пари да поканят някой гръцки изпълнител да ти сервират калмари, искат да ти направят Гърция тук. Вместо да се чудим как да направим България, в България да го направим атрактивно, ние понеже не знаем как да го направим, още не знаем това, което го имаме, по какъв начин да го използваме, гледаме и аз що да не направя с това заведение да се носи в Гърция. Да, интересното е, аз сега ще питам, да те питам, Драго, върви ли това нещо? Защото ако върви и наистина българите пък го търсят, значи има добър маркетинг. Не, то върви не за... върви. То не върви, защото бизнес точка е добро решение. Там ти предлагат калмари или ти предлагат гръцката кухня, върви, защото е модерно.
Защото там ще видиш... Трябва да залагаме на българското. Да, там ще видиш уния с джуките, като все едно е целунала голяш котлон. Ще видиш тия силиконките там, това ще видиш и ще видиш едни чичковци, които стоят с много пари и си плащат за това е. Иначе нищо по-различно няма. Но ние по някакъв начин не можем да използваме това, което го имаме. Ами и ти си може би такъв човек, който би могъл за в бъдеще сега, явно музикално се развиваш, но би могъл да имаш и такива песни, които са посветени на България, и тях ще ги чуеме, но би могъл да направиш нещо такова, да използваш знанията си в икономиката си и пеенето. Разбира се. Така че план Б може да се развие много добре. Не се взаимно изключват, напротив, винаги може да се допълнят, нещо да вземеш от едното към другото, да прибавиш и да ти е полезно. Така че много добра идея. Дай сега за план А да говориме. Къде си мамо ще пуснем първата песен? Тя откъде е? Тя е песен, която е наградена на Международния фестивал Пирин Фолк. Взех награда на уважаемото жури на фестивала. И така посветиха и на баба ми, което за жалост почина. На нея е посветена и е така много лична моя песен. Текстът е на Катя Кирянова, така текстописка, която и поетеса, която е написала едни от най-големите хитове. Така в фолклора и в поп-фолка, ако щеш. Музиката е на Сашо Митковски, той е македонец. Да. И така. Добре, нека да я видим песента. Без тебе пусте този свят, а в очи ми две сълзи блестят. Има на света една най-обичана жена, дала ми е тя живот с Бога и любов. Има на света една най-обичана жена, дала ми е с благослов майчина любов. Света една най-обичана жена, дала ми е тя живот с Бога и любов. Има на света една най-обичана жена, дала ми е с благослов майчина любов. Какво са оценили журито според тебе в тази песен? Защото не се става така лесно избор на журито.
Да, така е. Изборът на журито тежи доста. Ами, може би като цялостна композиция така и ме харесало и самата музика, текстът е така силен, прочувствен за майката, така леко тъжен. Смятам, че цялостно така се е харесали. Може би изпълнението така им е допаднало. Но... Въпреки, че се пее за майката, ти каза, че е посветена на баба ти. На баба ми Елена, да. Ами, просто така реших, тя за жалост така, си отиваше в този момент и аз точно тогава пък я записах и нали, научих, че ще участвам на Пирин Фолк с нея и казах, тази песен е за тебе, бабо, посвещавам я. А вярваш ли в това, че по някакъв начин точно тези драматични събития са ти дали тая сила, за да може наистина песента да се хареса? Защото тази песен със сигурност, това, което жената, на което се е посветил, със сигурност по някакъв начин ти е дала допълнителна сила, като си излязъл на тази сцена. Така е. И си е проличало и са оцелили. Да. Защото те питаме текст ли е, музика ли е, явно е цялостното. Цялостното чувство. Да. Със сигурност тя е помогнала баба ми по някакъв да те питам, аз ако седнеш случайно на това заведение, за което говорихме, скъпото, ужасно скъпо, и дойде една силиконка при тебе от тия, ти ще кажеш ли какво работиш? Ами, като те попита ти какво работиш, ще да кажеш, аз съм фолклорен изпълнител. Изпълнявам фолклор. Защо да не кажа? Аз се гордея с това. Да, ти си гордееш, ма тя дали ще го оцени? Едва ли, да, разбирам какво имаш предвид. Тя ще оцени, ако каже, че имам яхта, примерно. Най-вероятно. Да, ще оцени, ако кажеш, че имаш доход от еди колко си хиляди евро месечно. Виж сега, нали това би го оценила. Това би го оценила, иначе ако кажеш, аз съм изпълнител фолк, явявал съм се на Пирин Фолк. Тя въобще няма и да разбере за какво става въпрос. Това не ти ли е тъжно, всъщност, като се замислиш? Защото всичко, което го правиш, ти го правиш с много любов. И към България, и към българския фолклор. И такова в един момент отиваш и знаеш, че можеш да срещнеш такива хора, които нямат никаква представа. Вижте, не е оценено от тях, но от други се оценява. Какво ти пука, че не те е оценила някаква силиконка? Не, аз не говоря за конкретна силиконка. Говоря, че ти има една част от обществото, което е... Голяма масовка от хората не ценят. Дали правят се така чисто привидно много родолюбци, но иначе във Фейсбук са много добри. Под национални празници слагат българско знаме, слагат... Обаче след това побиват жената и децата. Като цяло не са много така християнско. Да, обаче стои, иначе се снима поства дете с народна носия, пише истински българин и отива и си хвърля фаса през прозореца. Въобще тия действия не кореспондират с това, което реално се случва с тия хора, така че явно така се успокояват, нали, като поснат една снимка на красивата природа. Ти искаш да кажеш, че Фейсбук го ползват като чистилище. Да, все едно ти е влязъл в църква, упростил се греховете и дай може пак да си хвърля фас, да си бие жената. Има го и това нещо. Явно така... Нека да видим твоя поглед върху патриотизма с една твоя от най-силните ти песен "Моя България", с която и ти се гордееш. Нека да я видим. Аз пуснах на рождения ми ден, даже снимахме клипа 2 дни преди това, просто казах на режисьора, искам тогава да се пусне. И набързо я направихме, но дано да се хареса на хората. Добре, нека да видим песента. Скитах и живях, татко и мама дълго не видях. Най-скъпо от всичко на света разбрах, бащината родна стряха.
майчиния смях. Най-скъпо от всичко на света разбрах, бащината родна стряха, майчиния смях. Моя България единствена и мила, най-трудно ми е с теб да се сбогувам, когато видя Балкана старила, на колене падам и пръста целувам. Оставяй никога родната земя, милата си майчица, тъжна и сама, да те гали и целува вятъра крилат. Сред приятели и близки ти си най-богат, да те гали и целува вятъра крилат. Сред приятели и близки ти си най-богат. Моя България единствена и мила, най-трудно ми е с теб да се сбогувам, когато видя Балкана старила, на колене падам и пръста целувам. Моя България единствена и мила, най-трудно ми е с теб да се сбогувам, когато видя Балкана старила, на колене падам и пръста целувам. Ти бил ли си извън България? Бях така, живял съм в Великобритания, може би година. Значи, защото ще да ти задам въпроса как си изпял тази песен, ако не си бил, но всъщност си го изпитал цялото това нещо. Да, така е. Даже аз тази песен я получих, когато бях в Великобритания. Когато ти е най-тъжно. Да. Той затова е лапнал веднага песента. Това е като стръв. Имаха късмет. Трябва ли по такъв начин да излезеш от, за да погледнеш отстрани всъщност какво има? Защото човек, виж как е устроен. Човек е устроен да мисли първо на ниво семейство. Родна къща, семейство. Второ, да ги обича нормално. Второ, да си обича населеното място, нали, където живее. И чак тогава да обича държавата. Просто така е степенувано. Виждаш, че нещата за 100-150 години са променили. Защото като четеш и български фолклори, това, те са се гордели с селото, от което са, или с малкото градче, или областта. И като се срещнат някъде, нали, това земляк да срещнеш и да си помагаш, се гордеят. Сега никой не си признава, че е от село. Всички станахме софиянци изведнъж. Абсолютно, да. Да, загубихме тази връзка между това къде сме родени, къде сме израсли и в един момент въпросът ми е, трябва ли да я погледнеш отстрани България, за да кажеш всъщност, че е едно много прекрасно място. Така може би е най-автентично и най-реално може да погледнеш и да оцениш положителните неща в България, които всъщност не са никак малко. Не са.
Ние сме свикнали малко като народопсихология да се оплакваме постоянно от все нещо не ни е наред, все нещо ни дразни, не търсиме никога в себе си причини, вина и така нататък. Но като отидеш в чужбина, така виждаш през друга перспектива и призма въобще цялата държава, не само чисто родината, но и начина на живот. Начина на живот. Да. Така че много би било хубаво от повечето хора, които така са анти-България, да излязат в чужбина и малко така да си направят равносметка. В кой град беше ти? В Манчестър. Да. Ето, на хубаво място, как звучи Манчестър, обаче ти се прибира в Перник. Манчестър е техния Перник. Аз не не ми е харесал в Великобритания. Манчестър е техния Перник. И той е индустриален. Не е вярно, Саутхемптън. Да, бе, как бе? Да. Но виж колко е... Как го каза, нали, трябва да погледнеш отвън, за да можеш да заобичаш. А тук ние по някакъв начин си казваме, че на нас не ни е хубаво. А всъщност чужбина откъде идва? От чужд. Ти там се чувстваш чужд. Самото общество те кара да се чувства чужд. Докато тук си прият, тук мога да правиш каквото искаш. Имаш пълната свобода, имаш приятели, има абсолютно всичко, което не го ценим. Не знам защо не го ценим. Защото едва ли има... Като със всяко нещо. Приемаме го за даденост. Да, едва ли... Тук се живее... Аз пък да ти кажа, аз съм ходил много в това. Тук се живее изключително свободно. Да. Изключително свободно. Където и да съм ходил, има по-някакви рестрикции или обществото не го приема, докато тук обществото приема почти всяка една фриволност. Това примерно да пиеш бира с приятели, да вдигаш шум след 10:30. Да, дразни ги, но не се приема като нещо, оле Боже, ти си нарушил обществения ред, едно си срутил държавата. Ние сме така от тия топлите народи, нали, балкански народи, не сме сухари като там Австрия, Германия. Нали? Да, точно за Германия, че бях при един приятел, в който дойдоха и те бяха, най-вероятно не бяха германци, но правиха една изключително шумна сватба с някакъв вид тъпани. Сега не знам, не е точно българска, защото не бяха българи. Дойдоха, арестуваха половината сватба. Докато тук ще кажеш ми хората добре женят се. Хората, веселят се. Те ги арестували. Сити или Манчестър Юнайтед? Айде сега Сити или Манчестър Юнайтед. Защото облечен синьо и подозирам, само да ти кажа, кажи Сити. му Сити да умре от тях. Защото е фен на Манчестър Юнайтед. Трябва ли да казвам сега? Кажи. Под чуки на ковал няма слагат. Добре, чакай. Реклами. Помисли си. Какво ще кажеш? Благо ни каза от кой отбор е, но ще го запазиме в тайна, защото някой ден може да реши да се връща в Манчестър някой път, по-добре да не знае. Те сега се спукват. Лично Алекс Фергюсън ли гледа и ако каже Сити. Минаваме към една друга част на твоята кариера, защото ти се прехвърляш и към поп-фолка, нали така? Може ли да се каже? Мога да кажа, че основно поп-фолк, но пък не мога да избягам от македонската стилистика, македонските песни, така че вървят ръка за ръка. Да, какво те насочи към поп-фолка? Аз харесвам тези ритми, така и повечето от българите харесват, което няма нищо лошо. Все пак това е музика за забавление, за настроение. Може би, защото пък е най-слушаната все още стил музика. Има ли нещо общо ученето на икономика с това? Не бих казал. Не е по-възвръщаема музика. Не е план Б. Не е план Б. Не е план Б. Чакай аз пак да задам сега моя любим въпрос. Значи, ако си на това скъпото заведение и дойде една силиконка и ти кажеш, че си поп-фолк изпълнител, какво ще стане? Може би ще бъде по-привлечена от това нещо. Не е по-привлечена. Тя ще седне и ще каже, дай сега, я покажи сега да видя. Кой клип е това? Кой клип, ти кога ще ме снимаш новия клип? И ти ще й пуснеш клипа с Джулиана Гани. Да, и тя ще умре от яд. Дайте да го пуснем да видите за какъв човек. Да видите за какъв човек става въпрос.
няма край. Помниш ли какво ми каза ти? Не вярваш любовта, дали е така? След толкова много лъжи, отказа се ти, защо кажи? Не бе, няма, с тебе двама, и в тая драма, по-добре да я няма. И ти ще ме обичаш, с поглед ще ме събличаш, каквото и да искаш, на тебе всичко давам. И сто жени да бъда с мене, пак те искам. Сърцето ми с тебе бие то до 300. Не мога, бебе, да те наранявам. Влюбен съм в тебе, това си го съзнавам. Ти си най, и искам да те взема, да бъдеш моя до край. Не дай се колебай. Започнеш ли с мене, просто няма край. За мене ти си най, и искам да те взема, да бъдеш моя до край. Не дай се колебай. Започнеш ли с мене, просто няма край. Че истинска си, в теб няма лъжи. И всичко дай ми, на мене дай ми, и любовта си дай ми, в мене ще я пазя. И ти ще ме обичаш, с поглед ще ме събличаш, каквото и да искаш, на тебе всичко давам. И сто жени да бъда с мене, пак те искам. Сърцето ми с тебе бие то до 300. Не мога, бебе, да те наранявам. Влюбен съм в тебе, това си го съзнавам. Ти си най, и искам да те взема, да бъдеш моя до край. Не дай се колебай. Започнеш ли с мене, просто няма край. За мене ти си най, и искам да те взема, да бъдеш моя до край. Не дай се колебай. Започнеш ли с мене, просто няма край. Ще си стракам, всички те забравям, тялото и какво да става, всички те забравям, с тебе се За мен ти си най, и искам да те взема, да бъдеш моя до край. Не дай се колебай. Започнеш ли с мене, просто няма край. За мен ти си най, и искам да те взема, да бъдеш моя до край. Не дай се колебай. Започнеш ли с мене, просто няма край. Че ще свърши работа този клип, да ти кажа. Видя ли каква жатварка е Джулиана Гани? Да. А видя ли какъв по-пълк изпълнител е с тениска на Нирвана? Да. Това въобще не съм се сетил. Няма значение, да не би да харесваш Нирвана или просто отиваш на аутфита. Харесвам, но някакси не съм го... Нищо преплитаме така. Музиката е енергия, така че няма лошо. Преплиташ, ти хубаво го преплиташ. Обаче как преплете тази девойка, тази жатварка? Ние сме приятели с Джулката от доста години. Вие сте на Джулката? Да, с Джулката, аз си говоря. Аз си говоря на госпожа Гани. Време е да минете на друг тип Тихо, че ни се огледат, ме не мога да се прибера вкъщи. Значи да минем на друг тип. Да ни гостува. Може да я поканиш да ни гостува. Добре, няма проблеми. Щом сте толкова няма близки. проблеми. Чакай, ще видиш дали няма проблеми. Много от поп-фолк изпълнителите търсят някоя популярна личност. Ти си имал късмет да се познаваш с нея. Джулката. С Джулката. Мислиш ли, че това повече ще донесе на песента, отколкото твоето изпълнение? Това, че ще има клип с хубава жена... Всичко, в крайна сметка, това е, колкото и малка да е България, това все пак е шоу-бизнес и е бизнес и си има някакви правила и някакви бенефити, които, нали, тия чуждици не ги харесвам, но така. Нещо, което... Някакви предимства, които може да ти донесе естествено популярно лице в клипа. Особено пък не мислиш тогава, нали,
като снимаш дадено момиче, дали ще се справи пред камера, ако няма опит, примерно тя има опит, това не го мислиш. Да. Нали, в крайна сметка един клип всичко трябва да се изпипа и да се предвиди. И няма нужда и особена история. Просто показваш красива жена, всички харесват красиви жени. Абсолютно. Това е достатъчно. Една красива жена и всичко снимаш е точно. красиво и клипът ти е готов. Но въпросът ми е, би ли те подразнило от това, ако повече обръщат внимание на това, че Джулиана Гани е в клипа, а не на самата песен? Защото тя е за слушане, песента. Не бих Нямаш казал. проблем с това. Джулиана Гани е част от клипа, колкото и аз, част от тази продукция. Ако харесват Джулиана Гани, в крайна сметка са харесали цялостния проект. Да. Нали? А не се ли бият от този благо, за който говорихме в първата част, с фолк изпълненията, авторски, нека да подчертаем, и този благо, за който говорим сега, с поп-фолка? Не се ли бият по Не някакъв е малко начин? шизофрения това, Да, така, тези в двама. хубавия смисъл на думата. Ами то за това сме артисти-изпълнители, защото може да се превъплъщаваме в различни образи и различни ампулата, дори да имаме така раздвоение на личността и биполярност в кръга на шегата, разбира се, но в крайна сметка, защо не? Много изпълнители от поп-фолка правят и фолклорни песни. Ето с Глория също се познаваме. Тя прави, ето сега издаде и фолклорен албум, преди това издаде поп-фолк албум. Няма нищо лошо да твориш и в двата жанра. Напротив, много е хубаво, защото не всеки може. Стига да пееш добре. Ето Глория има своите хитове в поп-фолка, обаче нейното изпълнение на Белите манастири ще си остане вечно. Това е народна песен, която с такъв красив глад е изпяна. Така. Който може, го може. И го прави. Да, обаче ето ти казаш, в фолклорните песни влагаш много чувства. Тук влагаш ли чувства? За всяка песен влагам чувства. Тя ми е така като едно детенце, което нали, трябва да отгледам, да порасне и така да стане завършен човек, така и примерно самата песен, независимо от стила, аз влагам еднакво така и желание, емоция и всичко, което е необходимо за да се направи. Виж сега, колкото и да си як и перничанин, музиката ти е в кръвта. Ето, виж, даже татуировките, като погледнеш, татуировките са ти, ето, микрофон, ноти, нали така? Да, имаме и ключ, сол. Не можеш да избягаш. От музиката не можеш да избягаш. Не, няма как. Така, следващата песен е Уля-ля се казва тя. Тя ми е най-новата песен. Да. Така, сега за Тя с Шакира ли? Защото път не е стил така. Дай Боже да е с Шакира, обаче не е с Шакира. Абе, Джулиана Гани е по-хубава от Шакира 300 пъти. Само да ти кажа. Да. Само не да ти кажа. Не споря. Шакира, мисъл, ако я видиш... Тя е продукт. Ама ти, ако я видиш на живо Шакира, си кажеш, че е от Сливен. Но... Точно. Да, точно квартал. Мисля, че съм я виждал и на живо Шакира. 3 пъти. Браво. Чакай, че единия път беше с Пике. Не дей, че няма да се прибереш тази вечер, ако продължаваш така. Шакира, Джулиана Гани, ти ги подкара Аз си подкарах. Интернационално ги подкара така. Не, аз директно няма да се прибирам. Ясно. Тези неща взели от англичаните, защото те в шоу-бизнеса е ясно къде са, че са много напред. Когато беше там, черпеше ли опити от тях? Как да представиш една песен, как да я кръстиш дори? Разбира се, по някакъв начин съм попил някакви неща. Общувал съм там с музиканти, даже записвахме песни на английски там в едно студио в Манчестър, така че даже очаквам сега и нещо от това, което сме сътворили там да излезне. Но със сигурност идеята ми беше по някакъв начин да се възползвам от това, че съм там, за да мога да видя и друга гледна точка, друг начин на работа, друга стилистика, въобще е друг маниер. Там какво си записал? Какъв стил си записвал, което очакваш да излезе? Правихме балада на английски, 2 балади, които... като себе си или си просто глас в нечий запис? Не, авторска песен. Авторска песен? Да. Браво, страхотно. Значи ще чакаме. А до тогава уля-ля, защото е лято. Да. Как ме искаш ти, не се
Така, може да обясниш, защото аз така и не разбрах бангаранга какво е. Какво е уляля? Това пернишкото бангаранга ли е? Това е нещо като бангаранга, но по пернишки. Да, точно. уляля. Искаш ли с тебе на и на, както пееше един известен изпълнител? Да. Значи, не съм чувал така да му викат на уляля. Ела с теб да правим уляля и после си върви. Не. А какво е? Ти не чули текста? Чу го де уляля и после си върви. Уляля, не, уляля ела и няма да те жаля. Да. Нали? Да, именно. Какво значи това? Аз това не мога да... Това домашно насилие ли се? Какво значи няма да те жаля? Няма тук насилие в музиката. Само приятни неща. Само приятни неща. Да. Няма да те жаля. Мисъл, това е... Това си е пернишката бангаранг. Да. И на. Да, Да. Само да ти кажа аз на тебе, че това е грешна мъжка гледна точка. Се съберат някакви 3-4 мъже, да мине някоя маска и вика, тая ще я скъсам. Кого ще я скъсаш, бе? Ако реши, никога не мога да скъсаш, да ти кажа. Това не се къса. Това няма късане. Жената решава винаги. Да, решава кога ще скъса и колко ще скъса, така че... Да. Добре, творческите планове ги разбрахме. Може би чакаш това, което баладата ще излезе от Лондон. Скоро ли от Манчестър? Скоро ли ще стане или... Ами чакам хората, които са аранжори там да пратят нещо готово. Иначе това, което се замислям предстои, да. Така да правя албум да издам, тъй като вече имам може би за 2-3 албума песни. Ама така, какъв по-фолк или фолк сега? Може би ще бъде отделно по-фолк, отделно фолклорен, защото имам и за фолклорен албум горе-долу достатъчно песни. Значи страна А се запишат... и страна Б, то вече няма. Да. Точно. Това няма вече страна А. Флашката страна. Ако са готови едновременно, кое ще би предпочел да пуснеш? Кое ще е страна А? Може би зависи от периода, в който ще са готови. Може би ако лятото... Не бе, готови са по едно и също време. Избери си, което е време, по едно и също време са готови. Кое ти се пуска по? Може би по-фолка бих пуснал първи. Така. Икономиста в него проговори. Но няма значение, важното е да се пусне и така хората да са доволни. Добре, пожелаваме ти да имаш работа, защото работата храни и семейството, и самочувствието. Заповядай да ни запишеш нещо, а ние ще се видим след малко. Доходи ми се на фитнес, като гледах хлеб. Ама ще ми мине. Спокойно ще ми мине. Отиваме след предаването. Това е. Къде отиваме? На фитнес. Казахте, че ще ми мине детето. Това са момент на лудост. Това вече ми мина. Спокойно. Написах: по безплодно дърво камъни не хвърлят, една сентенция, която харесвам. Бъдете смели и мечтайте. Благодарим ти. Ти също явно си смел, няма какво да ти го пожелаваме. Вървиш напред явно по не пътя. се страхуваше от камъните. Да, не те е страх. Ти ражда плодове, пък не се страхува от камъните. Живота е много кратък, за да се страхуваме за така... И понеже живота е кратък, Джулиана, заповядай при нас. Заповядай на гости. Той не е кратък, защото трябва да го скъсяваме. Джулиана със сигурност ще бъде при вас, така че аз ще обещавам да говоря с нея. Благодарим ти, успех ти желаем. Наистина и международен успех, защото нищо не се знае. С тези балади на английски, нищо не се знае къде ще изкочи пилен. Защо не? Благодаря ви от сърце. Успех. Благодаря.